аз съм тука. Трябва да се държа някъде. Трябва, но не за това, защото това трябва да го гледам. Тя вратата постоянно се отваря. Такъв е модел. Иначе поне се вода в кабината, това е важното. Извинете. Ако се предиеш, ти ще ми отвориш беля. Да, само трябва да отворя тук. Но не мога. Благодаря. Ей, тук по-хубаво да бъда, защото падам. Да, там е по-добре и си тръжда дръжка. Да. Ей, тук има и табели. Те могат ли да се подаряват? Не, ама ще го дадем, мислиш. Да, искам да си ги имам за колекция. Мога, но само трябва да ги взема от тук. Или не мога. Там къде е 20-30. Добре. Ми е за колекцията, благодаря. Благодаря ви отново. Ето по една по една ще ми намериш. Да. Тук ми е новата табела за колекцията ми от табели. Хора, трябва да слизаме. Тук слизам. Довиждане. Тук, както виждате, тук да 27-30. Уоу, майко! Това газ даде само. То заради светофара, да. Една линейка там. И тук новата ми табела, която ми е подарил шофьора. Сега трябва да си я пазя много хубаво. Това ще ви от хора и от мен. Чао!